Здравейте, пичове! Този път темата ще е как успях да откажа цигарите с помощта на риболова. Нещо много интересно и полезно за пушачите. За тези, които за първи път посещават канала, това е канал за риболов, екстремен риболов, риболов в градски условия, риболов по островите, изобщо всякакъв вид риболов и екшен. Така че ако сте за първи път в канала, абонирайте се и натиснете камбаната, така че да получавате абсолютно всички известия от канала. Аз ви обещавам, че няма съжалявате, че сте направили тези два клика и сте отделили 2 секунди от живота си да направите това усилие, като кликнете. Та, малко предистория. Започнах да пуша още в четвърти клас. Изпуших, мисля, че беше първата ми половин цигара, беше червен средец. Отвратителни цигари, въртлета. Отвратителни цигари. След което половин час ми се мотаеше главата и заспах докато ми мине. Отвратителни, тежки цигари, червен средец. Представете си какво е за дете четвърти клас, не знам даже на колко години съм бил. Тогава много хора въртяхме една цигара. Та, след това минахме на по-висок левел, родман с плочка, пушихме и криехме се по строежите като деца. И след това се започна синьото Виктори, дори също тежки цигари. В 6-7 клас вече пуших по кутия на ден. Тогава си някъде около на 13 години. Общо взето заклет пушач, тогава беше модерно да се пуши. Който пуши цигара, той беше от готините. Така че естествено и ние с готините пушихме. След като развалиха синьото Виктори, минах на синя горна джумая. По-старите пушачи знаят за какво говоря. Те години общо взето от 6-7 клас до преди 6-7 години съм пушил по кутия на ден минимум. Това ми беше минимум. Спирал съм цигарите през този период веднъж за 7 часа. От сутринта до следобяда бях жестоко болен, едва му дишах и въпреки това пак запалих цигари, иначе тогава мислех, че ще ги откажа. Тествал съм с какви ли не електронни цигари, какви ли не лепенки, дъвки никотинови, въобще абсолютно нищо не помага. Както също така и книгите. Прочел съм и някоя друга книга, мога да твърдя, че абсолютно с нищо не са ми помогнали тези книги. Както и другите неща, които ги дават за отказване на цигарите. Моите приятели се шегуваха с мен, че ако аз откажа цигарите и те ще ги спрат, защото бях най-заклетия пушач в компанията. Риболова, който практикувах тогава, беше на дъно и на пувка и с спининг микс, при което като стоиш на риболов и докато чакаш да хлъвне, пушиш цигара от цигара. Докато един хубав ден, както всички си пожелават за нова година, след тая нова година ще спра да пия, ще спра да пуша, ще почна да тренирам и тем подобни булшит, с които никога не се случват. Та и аз така, примерно на някой си, сега ще ви кажа, беше 2 или 3 януари, бях за риба, цигарите ми свършиха и тогава си казах, просто няма да пуша. Прибрах се в нас, беше съответно някаква ваканция там имаше, която беше след нова година. Една седмица си стоях в нас, гледах тъпо в телевизора, бях се изключил и само тъпчех някакви неща. Общо взето го карах на автопилот и гледах някакви сериали, не излизах никъде и само се тъпчех с храна. До тук добре, обаче след като се върнах в студентски град, там беше the shit. Там беше истинското изпитание, защото всички около мен пушиха. Съквартиранта пушеше, съответно 2 седмици след като отидох там, не излизах абсолютно никъде. В смисъл избягах да ходя по заведения, да пия бири и такива неща. Имаше моменти, в които ми се искаше да запаля така някакви вестници в банята и да се надишам с яко въздух и с яко дим, защото никотиновия глад беше жесток. Наистина абстиненцията от цигарите е жестока. Това беше първите 2-3 седмици, докато отмина, идваха ми какви ли не мисли да дъвчам тютюн само да си добавя по някакъв начин никотин. Отделно сънувах цигари. Мислех само за цигари. Постепенно обаче с всяка следваща седмица това чувство отминаваше. Тоест трябва ви силна, много силна първоначална воля да намерите някакво занимание, с което да изключите
да изключите от мислите си цигарите и да ги преодолеете по някакъв начин. Наистина иска се воля и вие сам да го решите. Ако пробвате с дъвки, електронни цигари и тем подобни булшити, няма как да стане. Или четете книги, или пък слушате някакви курсове, които ще ви покажат как да си дадете парите, но просто няма да се получи, ако вие сам не го решите, че наистина го искате и наистина това е полезно за вас. До голяма степен и тогава един от съквартирантите ми вика: за какво ги пушиш тия лайна, той беше спортистче. И той също така комплексно беше ми повлиял. Окей, спрях да пуша, обаче пък навика, който е с ръката за цигарите, също самият тип, който години наред си правил нещо с ръцете си нон-стоп. И това трябваше да се превъзмогне по някакъв начин и започнах с спининг рибола. Там ръцете не е като обикновения риболов, просто да стоите на едно място и да чакате някаква риба да клъвне, и докато чакате, естествено, изпушите 2 кутии цигари. Там идеята е нон-стоп ходите, минавате по километри на ден, 5, 10, 15 км за един ден изминавате и ръце нон-стоп хвърляте. Това, което си е абсолютно чист спорт сред природата, почнах да го практикувам често. И когато нямах, нали, възможност за лекции или в града, по този начин ръцете да са ми заети, за да не усещам на този глад от този тик, който да си слагам нещо в устата, си взимах 1,5 литър минерална вода и пиех. Общо взето пиех по 4-5 литра вода на ден. Всеки път, като ми се допуши, пиех по една глътка и нон-стоп бях с шишето. След това минаха месец, два, три, четири и така все по-малко и по-малко ми се пуши. По този начин успях да преодолея първоначалната фаза, която е най-трудната, първите няколко месеца. След това мина година и въпреки това продължаваше да ми се пуши, продължава да се наум, че ми се пуши. Изобщо нищо не беше приключило. Дори и на нова година не съм си позволявал да си дръпна нито веднъж, защото дръпна ли веднъж си знам, че ще изпуша кутия цигари още на вечерта и след това ще си взема един стек и ще го изпуша целия. Доста приятели се прецакаха по този начин, които не са пушили примерно година-две, за нова година само ще запаля една цигарка и той гледа какво става след това. Така че трябва да сте постоянни в това нещо, ако искате, разбира се, да откажете цигарите. А тези, които не са ги започвали, по-добре да не ги започват. Защото пък друг случай, един приятел беше отказал цигарите от 3 години, дойдоха ете новите модерните IQS-чета. И реши, понеже че са безвредни тези цигарки, реши да си запали, такива не са му един приятел са, реши да почне да пуши тези лайнца и му викам: братле, ти си супер прост, 3 години не пушиш и изведнъж идват тези лайнца, които в момента са супер модерни и в един мол има 5-6 магазина само за тези цигарки. Общо взето всичките ми Общо взето цялото ми обкръжение и всички минаха на ето тези цигари. Така наречените електронни цигари, безвредни. Почти полезни са, да знаете. И в началото беше адски трудно, дори излизах с пушачите навън, е така да дишам дим, да съм пасивен пушач. Въпросът е аз да не дърпам. В колата нарочно карах приятели да палят цигари, само и само да дишам по някакъв начин този дим и го търсех всячески. Въпросът е вие да не палите цигара, да не я слагате между пръстите си и да си дърпате. Всичко друго е позволено. Дори в момента вече са минали 7 години откакто не пуша, като тръгнем на някакъв готин трип риболовен към Гърция или нещо по-такова далечно, с приповдигнато настроение и ми се пуши, карам хората да запалят цигара, но аз не си дърпам, просто дишам е така дима. Това се случва, понеже вие сте свикнали да свързвате и хубавите моменти и лошите, когато сте изнервени с цигара. Общо взето след сутринта с кафенцето, още преди сте яли цигарка, след това като хапнете, като закусите цигарка, ако ви е кеф нещо, палите цигарка, като сте изнервени, палите цигарка и мозъка ви е свикнал просто така да работи, че като ви се случи нещо от тези неща, от тези емоции, вие палите цигара, с това го свързвате. Трябва да преодолеете тези неща. Наистина риболова е едно хубаво занимание, по-специално спининга, което може да ви накара, когато сте приема събота, неделя или имате свободно време, ръцете да са ви заети, да ходите да спортувате и по този начин това е едно от нещата, които може да ви помогне да спрете цигарите, но наистина всичко е само воля, воля и само воля. Това е. Всичко друго е абсолютен булшит. Това е булшит. Лепенките са булшит, никотиновите
дъвки са булшит, изобщо всичко, което има на пазара, то няма как да ви помогне да спрете цигарите, ако вие сам не решите. Това беше едно малко по-различно видео, от което сте свикнали да гледате тук в този канал. Смятам, че на доста хора ще е полезно. За подрастващата аудитория, която мисля, че е 6-7% от която гледа канала ми, просто не започвайте да пушите, защото това са едни излишни пари. Когато спрях цигарите, какво направих с парите? Примерно аз тогава си ги бях смятал, че харча на около 200 лева на месец за цигари. Това е един добър стимул да спрете цигарите. Не, че ще се забогатеете, тия пари пак ще изчезнат някъде. Лично аз почнах да си купувам воблери и примамки. До този момент нямах много примамки. Примерно кутия на ден ми е примамка, събирам си за 3 кутии, купувам си примамка. Общо взето всичките пари, които спестявах от цигари, ги давах за воблери, блесни и такъми. Едно различно хоби и по този начин се стимулирах да не си давам парите за цигари. Иначе в студентски град ми се е случвало дори да нямам пари за хляб и обяд, но за цигари винаги ще си купа. Мога да не ям цял ден, но една кутия цигари винаги си имам. До такава степен бях пристрастен. Намерете вашето хоби, чрез което да откажете цигарите. Моето беше спининг риболова и редица други фактори, но това, което ви казваме, е наистина волята. Волята и вие сам да решите да прецените да откажете цигарите. Един добър стимул е да си купувате неща, които харесвате, които наистина ви доставят удоволствие с събраните пари от цигари. Ако това видео ви е харесало, шибнете си subscribe бутона, чукнете камбаната и до скоро!